Конса е до мене, едно от най-популярните лица на R&B Рекър. Здрасти, как си? Здрасти, здрасти, здравейте на всички. Ми много добре се чувствам. Тая вечер ще гърмим тук в София стадион Юнака, който вече не прилича много на стадион, но надявам се дори да е леко дъждовно, да пристигнат много хора и да се забавляваме мъжката и да гръмнем както подобаваме. Къде се загуби ти толкова много време? Това много хора ме питат, ами нещо, просто се отлъпнах леко на страна, понеже всеки, знаеш много добре, живота всеки ограбва към някаква посока. Така се случи и с мен, исках да си дам малко почивка от всички тези неща и малко да се опитам да правя някакви други неща. И така, смисъл, не съм се загубил, пак се появявам периодично. Така, че... Правиш ли музика? Да, правя. Все още правя, но по-рядко, вече по-рядко имам жена и дете и смисъл малко не ми достига времето, но като цяло не спирам да се занимавам. В коя сфера се занимаваш в момента извън музиката? Извън музиката карам като шофьор, братле, в една фирма си ни много готни пичове. По цял ден карам бусчета и тия леки коли, смисъл караме авточасти. Много е добре, всичко е 6. Айде, това е типично! Музиката не ти липсва това да си звезда, да си на сцена постоянно? Ебе, липсваме, ама той живота си върви, смисъл, ние вече сме на почти 50, нямаме, ама 40+. Така че лека по лека човек трябва да има бекъп план за след музиката какво да правиш, защото няма как цял живот да сме на сцена колкото и да ми се иска иначе. Разпознават ли те хората? Да, все още да. Е, стига да не е на 12 години или 15, нали? Най-малките не знаят нормално. Коя според тебе най-емблематичната песен на Гумени глави и коя най-емблематичната песен на Конса? Ами, на Гумени глави те имат много емблематични песни, понеже те като излязаха още 94-та беше истински бум. Не знам, може би ще му разбия главата, може да си грозен или хубаво е лято да бъдеш на море. Това е специална песен за всички хора, които живеят до море. Дали е Варна, Бургас, няма значение. И за мен това също е една от емблематичните им песни. А твоя? Ами, с моя скромен опит, аз бих казал Конса Консито, стига и Фенки, понеже тя се води и моя, нали? Може би Фенки изпреварва абсолютно всичко и така. А комуникираш ли с някой от Гумени глави сега? Да, с Миша се чуваме и си пишем, понеже той е в щатите. И доста често се пишеме и се коментираме, си говориме и така, всичко е 6. Жив и здрав да си и ти пожелавам отново да те виждаме на сцена. Да, благодаря много и на вас всичко най-хубаво.